се отбелязват тези годишнини. Просто не да търсим сензация, да имаме изводите. Главният за мен извод, защо трябва да напомним за тази авария, е, че имаше пълна непрозрачност и укриване на информацията, вследствие на която всъщност Деница разказа тази история за Акиали Салата. За съжаление, продължава тази практика в енергетиката и в ядрената енергетика в частност с непрозрачността. Тя се отнася и до съхранението на радиоактивни отпадъци, отработено ядрено гориво. И това е един, което трябва да се напомня, колко е важно да не се взимат решения на тъмно, които след това да отбелязваме като трагични събития. Моята история също е много кратка. Някъде в началото на 89-та година, аз бях на 28 години, ми откриват рак, така че е последна степен, четвърта. И аз, понеже бях достатъчно голям и как се интересувах, питах има ли връзка с Чернобил това, питах онколозите. Те казаха, и в случая пък така фамилията ми, поне по това, което знаех до дядовци, прадядовци и баби и така, нямаше такива случаи. Не знам, не мога да кажа дали са били, защото бяха иначе лекарите бяха съвестни по отношение на лечението ми, но не знам дали са имали забрана, дали са били некомпетентни, но в никакъв случай не правеха връзка между Чернобил и моето конкретно заболяване. Зная за другите. Аз също не мога да бъда сигурен, но просто има едно такова съвпадение, нали, което е след 3 години. По принцип онкологичните заболявания в по-млада възраст се развиват изключително бързо, това е характерно за тях. Така че не мога да кажа, не съм жертва на Чернобил, но имам известни съмнения от това. Така или иначе, след като говоря 30 години по-късно, значи съм оцелял все пак. Но много хора не оцеляха и също така по медиите виждам едни играят с едни цифри от 4000, 40000, 400000 и така, като ще ли има някаква точна цифра, която може да премери последиците. И всъщност отново някакси се загърбва главният проблем, а то е, че ядрената енергетика нито е безопасна, нито е ефтина. Днес отново пак ми се говореше, че тя е ефтина, ние как ще откажем от нея. Едни такива мантри, като че ли не чуват за това, че до тук вече над 200 милиарда долара са дадени за преодоляване последиците от Чернобилската трагедия. Има 2 милиарда помощи, които са дадени последните години, като 750 милиона са евро, са от Европейския съюз. И сега гледам покрай тази годишнина пак някакви преговори за още 20 милиона. И общо играят с 1 милион и милиарди. С ефтината енергия и с заличаване на последици, което е изключително тревожно, а пък така, моята любима тема е, че вече има алтернатива. Нали, това не е единствената възможност, за да трябва да непрекъснато да възобновяваме. Другото и реакторите, не знам дали знаете, в Чернобил, те са пуснати, четвърти, който избухва, хубаво, ама другите, те си ги пускат след това. И втори, трети, че беше втори, трети. От първи до трети, да. Си ги пускат да си работят. И последния, мисля, че трети, някъде към 2000-та година го спряха. Тоест 14 години по-късно. Което отново, така за мен е изключително безотговорно. Може би е характерно за ония времена, когато се взимаха политически решения, но и сега виждаме, че се върви по този подход с решение за като стане авария, както в Фукушима, затвориха всички реактори, сега всяка година пускат по 2-3, възобновяват ги. В Германия опитват да възстановят също, да преодолеят решението за затваряне на реакторите, така че един и същ подход прави ядреното лоби, всяква да се забрави малко тази трагедия и се опитва да възобнови производството. Но, да не говоря толкова дълго, някой друг
нещо да разкаже. Един вид ми казаха днес, но... Вид, чудесно. За...